Ето хора, и аз почнах моя клип. Това е първият ми клип на Терария. Аз днеска съм с Warp DTV и започваме новите поредица на Терария. Не знаете какво е Терария, това е игра в Steam, наподобяваща За тези от вас, които Minecraft. не играта се плаща и не може да влезете в нашия сервер, защото той е частен само за нас. Идеята за този първи епизод, хора, е да снимаме малко от пребос времената, преди да бием който и да е бос. Да, реално да знаете, че И сме много големи професионалисти. да, в принцип, нали, държим рекордите на Терария спидрани с затворени очи, преди хандикап хората. Да, това са нива хора. Да, но много филми на Терария, в принцип. Добре, намираме пътята. За тези от вас, които не знаят, с тези както, които сме събира, можете да направите броня от кактуси. Тъй като се надявам, че ви хареса моят герой, казва се Чингис Хан. Брат, От време твори превзема свободни места. Но да, хора, както каза моя колега Водолар TV, не знам колко често я ще снимам. Хора, просто са намастия. Ох, майко мила, защо съм толкова тъп? Добре, това е хубаво, защото поне ще им дадем малко да намаля играта. Гей съм, да. Педал съм, как умирам от Вълчър. Така, съжалявам хора за този инцидент. Връщаме се обратно в пещерата. Това, както ви казах, ние сме професионалисти. Не трябва да Това се е просто бърз рекал за тези от вас, които са гледали Да. The Balls. Знаят, бързи рекал Обещаваме, към ще има чисто. и League of Legends проекти задължително. Не обещаваме нищо, хора. Не го слушайте това, не знам това поговори. Ще ви показваме, понеже ние с Warp DTV, брат, сме в Ами хора, аз трябва да направя бърз баг. Да не знаете. Като нямаме полшанки в началото е така. Горе има някакъв жълт слайм. Бягаме. Го, нашия NCC в пещеричката. Копая майнер. Копая майнери. Какво? О, какъв е Мисля, такъв? Това е слайм 37 демиджа, брат. Ало! Ще еба с уста, ще еба. Така съжалявам за езика. Исках да Пак го кажа. цензурирам. Баба ме гледа все пак този канал. Малко забавяне имаме в началото на клипа, но не пречи. Тъп хора, една от проектите, които лично аз ще правя, ще е проекта на Ark Survival Ascended, понеже Ascend, нали знаете, трябва да асцендваме look maxing type shit. Cut this shit, брат. Свифна използвам, добре. Получихме Трябва да егел. асценднем хора, понеже не трябва да оставяме тези фойдове, тия тъп фойдове да ни говорят тия неща, да се занимават толкова с хипергамията. Не знам какво говоря хора за това тази част. Просто ще бъде Да остане. Окей, не се притеснявай. Всичко е просто игра. Но да, аз лично мисля да снимам на League of Legends и Ark Survival Evolved, не Ascended. Понеже той не мога да асцендне. Да, понеже нямам субсидиите за тази игра. Но ще видя какви други игри ще играем. О, така ме пирамида някъде съм, оле. Така е Warp DTV. Има бакграунда на пирамида. Това е само бакграунда. То принцип трябва има и като цяло. Мисля, че така работи, брат. Не. Бате, това място тук 100% има пирамида. Ташаците си давам. Левия десен, тресен, брат, лева, тесен още малко. Шаците, брат, само на едно име, което Да, просто изрежи тази част, така хора. Аз казах, че може би няма да едитвам толкова много клипа, поради причините, че не съм най-добрият едитор и ме мързи. Но явно ще има части, които или ще трябва да възприемат, ще трябва... Ще трябва да ги режем като денката и окай. Ай, така, намери къде си умрял. Мистер Warp. Не, аз не умрях, аз рекълнах. Сега ще ги бия половин час, но това ще се заслужава хора. Мисля, сигурно след тази пустиня ще има тайни скровища. Нищо. Съкровища. Бип! Бип! Колко много демидж шамарят всичко. Тук има такова, дето плюе, гайс. То много гадно. Катерица.
Гадно плюе. В принцип, О, сектир сектир! дървета, браво, браво О, на плеера на ще годината. бол в устата, тъпата плюнка на страна, брат. Майко! Направо Golden Shower ми направиха, човек. Ти си го пуснал Crimson ли, брат? Аз сега преди малко бях Crimson, лошо ми Пуснал стана. съм го на това, На на, рандом? на рандом, той ни даде Crimson. Но, Ужас. хора, нали знаете, Crimson по лора по принцип е правилния баем. Първо е Crimson, нали според лора първо е Crimson, после от Crimson стана Corruption. Някакъв както стана ли ти? М, Трима ми трябва да задвърша армора, защото нямам буфки. Да, хора, това ще бъде доста тега в началото, но се пробваме да се развием. Играем на Master мод, между другото. Защото сме мастери. Да. Хора, също много голям Брат. шаут на Водолар TV. Ще линк на неговия канал долу. Няма да дам шатаут на това, чакай. С него ни даде идеята да направим тези YouTube канали. Да покажем какво беше едно време BG YouTube. И той тук ме прати бързо на фонтана, да скопяйте ми. Почакай. Залепя малко корни, брат. Няма в дървета, тук всичко изкопахме. Ма гони тъпото чила, едно дет мът прибие, сега дето да се прибива човек. Майко ми мога горе. Да. А гледай 60 демича, мари това нещо, брат. Ей, гущер. Без фрелифар. Но хора, ако ще питате играта без намаление 9,75 цента в Steam, на намаление доктора долу на около 4 евро. Друга игра, която също мога да очаквате хора е Rise of Nations, не Roblox версията. Да купена игра, понеже Roblox версията е само за ботове. Ботки, а ние не сме ботки. И сега той аз теб тук ще го пратя. Гой! Чикай ти! Ей го кафе! Гой, братле, ей, няхо! Нетаняху. Чече И ни... хора, то се подигра с Израел. Инста ще ни страйкнат клипа, брат. Ще първия клип. Не съм палестинско дете! Затова се строи такова. Ами хора, то... тази лъвомравка, помисли, че аз съм малко палестинско дете в пустинята и затова ме застреля така. Да, толкова ще стигне. Винаги така, това е против, гайс. Ако нещо такова трябва, можем помогнеш? И ще момче. Майка ти това е против. Благодаря за тите се, бро. По принцип... Против, ако някой го бият, не ходите да му помагате. Да. Ще това самозванец, брат. Не да ти лива слус сега. Аз нямам нищо, затова хора... Мисля, че най-добре ми шот в момента да се върна в една пещера там. Бих казал, че още една смърт мак ще снимам. Това е доста експериментално видео. Ще снимам още една мак смърт. И ще го кача. Без много кътове, мътове, някакви такива неща. Да видим дали има някакъв... Само с мютване на частта, които трябва да се препът. Знаеш, ако протива го после тук крепа ще го едитна. Ще го едитна, бра. Кома така? Crimson Torch, 16 торча, супер. Торчовете са много счупени, между другото, в ледената Хора, и част. тук където съм напълно възможно да има енчантът меч, между другото. Но, добре, имам да се крафам точно. Доста, нали, доста точно. О, шит! О, майко! Майко, изкарах си акъла от капан, хора. Леле. Не може да прокуча по така начин клипа. Ще ви отидем още надолу. Бай, целия стартнах, брат. О, целия стартнах. Брат, все едно съм ви казал 40 инчов дилдо в газа направите и изтръпнах целия човек. Ей! Деца ли гледат? Съжалявам, че вече. Трябва да кажеш, по-добре. В принцип, да. Няма да коментирам. Защото... Така му казвам, публичен защитник. Адвоката каза по-добре да не го коментирам по тази Не тема. адвокат, брат, публичен защитник. Пари за адвокат нямам. Сега тук съм внимателен, понеже аз къде умрях? Аха. Люс. Добре, ето го трапа, гайс. Заплейсваме торча тук и чипим трапа.
Повече никой тук няма да умре. И ще Сега, ако чуем... кажа нещо лошо за Израел, нали? Тогава не отговаряме ние за вас. За вашата съдба. Да, като цяло това е доста експериментален клип. Ако някой legit гледа това видео, нали, пишете в коментарите, ако искате да играете, ми като цяло не ме интересува. Да. Казвайте кога се гледа хора, нали? Слушам и изпълнявам, ако не може да си купа играта, да сме живи и здрави. За Мунда още не, за Мунда да се пусква. Въже имам. Въже имам, да. Сега хора ще направим една много про-тактика за в началото. Наричате Attack on Titan фейнте. Чуваме зомбите, гайс. Зомбитата в началото Просто тази дукате игра. и така едни големи високи стени, по-като ще ги реинфорснем с камък и точно заради това зомби. Това е причината, поради която да трябва да построим стена, да трябва ни стена, аз съм Доналд Джей Тръмп. Може Хора ли... за този, които не знаят, Early Game Terraria на Master Mode е изключително посилно нещо. Не го препоръчвам да никой, но... Кой сама да ви казвам какво да прави. О, шит! Окей, това малко ме стресна. Добре, хора, търсим къщичка. Проблем номер 1. О, не. Виждате ли това прилеп? Това нещо е кошмара на пещерите на Early Game Terraria. Особено на Master. Ти умрали, бе? Фак. Скочих в езеро с пирания. Бе, хора, в малко гадна позиция съм в момента. Да. Бай, кейв прилепа. Да, 38 демидж, както може да видите, това нещо е много шамари, много бие. Добре, бе! Ами, че моят колега Джефри Голдстин, Джефри Епстин, Нетаняху. го шамарят много. О, череп. Така? Наблюдайте хора, как те ще му свършат блоковете и сега ще го търт парти на някой. Та, хора, най-накрая ще довърша както с бронята си. Виждам този дух как се доближава до мен и не ми хареса страх, май. Духове ли направи, бе, човек? А ти Какво? нормален ли се? Как ще направиш духове вече? Брата вечере. Хора, за тези от вас, които не знаят, как с бронята има един бъв, като се ударят за енемитата, първат същия демидж, който са ти набили. Ай, колко път ще умра от това, брат? Добре, хора. Виждате, че имаме известни затруднения и тази пещера е турбомит. Трябва да мерим къде друго да я правим. Да остане. Имаш ли още както останал някакъв? Давай, 60. 60, ого, Чай. добре. Взема и той. Ко ми даде? Не видях. Копия. Копия ли? Е тук пред тебе. Супер, то съм намерил съндък, хора. Имаме копия, Няколко. което... Ето е окей. Причем да ползвам меч, аз съм цъкнал с мечове. Лако ме, без кръв се рете, че по-добре да ти хареса. Как се крафтваше пещове? Торчове ми трябват. Торчове ти трябва. Колко камък ми трябва? 20? 25 или 75 или Ми ще копая малко надолу, гайс. Хубаво е да направим пеща още първата вечер. да тръгнем да претапаме руди. Още дето. Бум. Хора, също е едно нещо, което препоръчвам да правите, ако ще играете Terraria, Early Game особено. Още от Early Game да тръгнете да си сортирате айтемите и си наименувате честите, защото после е прекалено наказателно направо. Наказание. Че голям намерил, ти си намерил голямо дърво. Давай. Разбирай. Към... Тук ще слагаме всякакви полшънки, ефекти и такива неща. Също ингредиенти за полшънки. И това последен част, за сега ще е просто рандом лут. Това рандом лут и оръжие. Но да, хора, както казах, ако имате някакви предложения за поредици, казвайте. Ще интересно, особено... стих се ако мога да направим. Да, мерси. Точно това ще я кара. Имаш ли още? Не.
Бомбите са много лесен начин да копаете в тази игра. Вън съм толкова неадекватен човек, няма да видите хора. Нямам думи пред човек. Майко мила. Добре. Мислех, че съм пека. Забрал съм малко. Не са ми свикнали пръстите, но ще видите след още 2-3 епизода. Просто има друго се свикне на нашето момче. Как съм... Добре. Как съм бог наистина на тази игра. Чупиш на лъжето е Дупка палестински се. сетвор. Важи. Добре. Дойде призрак. Призрака на Том и Джери. Продължаваме надолу. Да има малкия Джефри Голдстин хора. Хора, какво е вашето мнение за Джефри Епстин според вас? Наистина ли се самоубил или това е просто някаква теория? Напишете видео в коментарите. И също хора, нали, ако искате поредицата да продължи, дайте да само и 100 гледания, 5 лайка. Ако направим, ще направя лично така правя задосато и благодаря. Пещера видяхме. Малко по-вляво. Ами няма да влезем в пещерата, защото ще ни Не. правят Тимбукту. Да отим. Ще направят Камбоджа, докато са под... Аре, такова, Не, под властта на... Ясен Аре. цар Леополд. Леополд, Ще ни копай, режат ръцете. копай на там. Стига, брат, аз продължавам да копам. Ето, че моя колега има спин явно и не разбира какво Да, е игра, да. хора, едно ще ви кажа, не го слушайте той, защото той е насилвач все пак, така че... Какво? Са децата около него. Бре, хора, това е доста забавен факт, който... Няма даже да коментирам. Пещера намери, браво е. Чакай. Това е такова. Лид, дай го изкопаем. Брат, ако не е платинум или голд, не го искам. Той има платинум, аз копах платинум. Също хора, мога да ми напишете каква музика слушате долу в коментарите. Понеже в момента вие не чувате моята, но аз слушам леденото купче. Много як артисти хора. Като цяло стила музика, който прави Ice Cube, е доста приятен за слушане и така late night, докато играете нещо филм. Какво говори това, брат? Ето, наблюдавате го, той си мисли, че тук е изрел. Изравняват пода. Между другото това червени, за мен чу. И появява се. Джефри Голдстин! Вой ти го направи нищо, браво. Добре, тук видяхме дупчица хора. И няма нищо хора. Хора има още една бомба хора. Моля се за най-доброто. Виждаме още дупки. Чай, дур малко. Дур не на език, който говоря, приятел. Съжалявам, но... Добре, господин Тончев. Да, ако имате идеи за проекти хора, копаем ли, гущер, аре копаем. Тихо е, Ахмет. Земноводно. Да, хора, долу ставате още линк на Terraria в Steam за тези от вас, които искат да се закупят играта и да играят също. Ще линк на... OnlyFaces на служи линк, аре гущер! Дай му леца, просто копай, бе. Копай, бе, Ахмет, чува. Само аз копай един див, тук е мълкаш. Тук е мрънка. Джефри Голдстин. Това са неща тактиката, не е важно, че е най-бърза, важното е да не са най-бавна. Бомби. Добре, внимателно. Върляй. Ще го фулбокс на този слус. Върляй. Какво правиш, пиян ли си? Ето ти въже. Да, то Джефри Епстин. Си точно бъжето. Добре, хора. Да приключим клипа за сега. Това ще е, може би, края на първия епизод. Надявам се забавдали. Ще се видим в следващия епизод. Пишете каква игра искате да видите. Това беше доста като цял експериментален епизод с Terraria. Не знаехме точно какво да снимаме, но ето това е поредният епизод. Надявам се да ви е харесал. И чао.